Вижте само какви неща има в мрежата. Не знам как са ги оставили още в циркулация. Тези неща са за подсъдимост. Значи тук има два изкуствени подсъдителя, които могат да ми нарушат имунната система и инсулиновата резистентност. После има синтетичен осветител, но най-големият проблем тук е натриевия бензоат, който когато се свържи с витамин С, който те така хубаво са сложили, вижте, витамин С са сложили в напитката, става канцерогенна комбинация. Значи тази напитка, тя е направо за съд. Това нещо... И някои хора казват, че зависи от температурата. Не, значи това съединение се получава независимо от температурата. Температурата само го ускорява. Да проверим синия вариант. И тук същата работа. Пак го има синтетичния осветител, натриевия бензоат. Обаче дали има витамин С? Тук няма витамин С. Тук няма да има това съединение, но пак напитката съдържа други токсини. Така че внимавайте какво пиете, хора, че тези неща са за съд.